В македонския град Щип официално беше отбелязана 24-та годишнина от признаването на независимостта на Република Македония под конституционното й име от страна на Република България. Домакин на честването, което се организира за трета поредна година, беше Гражданското сдружение за македоно-българско приятелство в град Щип. Представители на различни български институции, родолюбиви българи от Македония и Албания, потомци на стари родове от Щип и други градове на западната ни съседка се събраха, за да отбележат годишнината ни. На съвместното честване за първи път беше представена книгата «Развигорови, обречените на свободата». Автор на биографичното описание за българския род от Щип е Михаил Развигоров. Той е внук на легендарния войвода Миша Развигоров, един от деците на българското национално-освободително движение в Македония. На срещата авторът разказа и за дейността на своя дядо, който след потушаване на Илинденското въстание въвежда съдебни и икономически реформи, за да помогне на българите. Той е изградил заемоспомагателни каси, в които организацията набира средства. С тези средства помага на хората, на гражданите, населените да могат да получат безлихвени заеми, защото населението е било задлъжняло на лихвари. Направейки това, той спасява хората от тези непосилни лихви и те успяват да развиват своето стопанство. Хубаво, че тази книжка излиза, за да може както българската общественост, така и хората в Македония да прочетат нещо повече за общата ни история. Това е много важно. Представянето на книгата беше още едно доказателство, че хората от двете страни на границата могат заедно да честват и отдават почит към общите герои на България и Македония. Гласувайте